За мен винаги е виновен този, който е там да контролира и организира дейността. Разбира се, и закона, и поправки в него трябва да се направят, защото прекия контрол не е негов, но след като по него предложение се назначават отговорните хора в борда, като председател на борда, като изпълнителен директор, можеше да отреагира още в началото на месец януари. Не го направи. Това е причината да се разделя с него. Тъй като остават няколко месеца до изборите, в парламента имаме един закон за средното образование. Аз мисля, че Милена ще справи добре да го доискара там, в течение. Ще предложа на парламента, след като го съгласувахме и с изпълнителната комисия на партията, академик Водейчаров, който е сега председател на БАН, да вземе този пост. Той ще вземе неплатен отпуск, но аз ще му дам думата след малко. Исках първо на вас да ви го представя като колеги, защото е безспорен учен, безспорен в сферата на науката, главно, и не случайно беше избран и за председател на БАН от хората там. На нас ни трябва през тези 3-4 месеца фонд за научни изследвания да заработи така както трябва, да не се замерят с рецензии и корупция нашите учени, а да се съсредоточат върху иновациите, върху изследователската дейност, заради това, което толкова милиони се дава там. Това, което ме накара да се съгласа с неговото предложение, че наистина в момента научната общност в България е доста разстроена от нещата, които се случиха през последните няколко месеца. Това, разбира се, и в резултат на това, че през последните години за науката не бяха отделени достатъчно средства, които разстроиха също научната част. Аз по образование съм инженер и винаги си разсъждавам, което и преди малко горе казах в залата на Министерския съвет. Ние сме бедни, защото произвеждаме малко. Ние трябва да правим така, че да произвеждаме повече и да живеем един нормален живот. Това нещо, първо, без обучение не става, второ, не става без наука и не става без иновации. Това, което е намерението ни до 20-та година, чрез иновации да направим едно производство, което да вдигне стандарта в страната. Само за една секунда не съм свършил. Искам да кажа, че в момента трябва да се подготви оперативната програма наука и образование. Това означава, че през следващите 7 години, независимо от това кой ще управлява, тези проекти ще вървят. Аз в момента ще излеза безплатно отпуск от Академия на науките. Вижте, аз си давам сметка, че това е за няколко месеца. Трябва първо да влезе да се запознае с реалните проблеми, които има. Това е първият проблем, явно, че нещата, които се случват във фонд научни изследвания. И нещо имам в като работи, които също трябва да се свържат в областта на евентуално научните степени и звания, но нека малко да си седна, да си събера всичко в главата, защото знаете, че така експромт нещата не стават.